Nie ma wiecie dobrej tu. Hai, hai, digre. Ай, мать, игры, игры. Скакулет. Така може да има крил. Писа скока с них. Не е това, бре. Я лего. Пробва да се спи. Или гледаш ногата нагоре. Пробва да се спаси. Не можеш спаси, че изчезна. Заскакуйте томачката е джин. Ако е знакол, ке бъде аз така. Никош не би посакал да видам инсект или... Да си мува, че те убивам он. Никош не би закал ни живот, ни инсект да е добро, шо съм човек. Не съм непредно. Треба да бе, всички ме казва, ке ме кине. Ке те косе, ке те яде, яде си. Причука. Те стеш в музика, така? Ако го пракаш на видео? Те да слушаме, шо отборувам? А бе, а я не можеш. Ай, види там, гле. Снимай го. Ай, оле. На парчинг го раздълга. Да. Трябва да го закупим. Пали! Пали! Ими сута море пали колата на 600 кг. Това ти кажеш,
Не можеш. Сейчас как улететь из этого? Ты отдых. Au dat domnul gata. Da. Ia de coaite.